Националното училище за танцово изкуство, кога се превърнаха в такива великолепни изпълнители. Скъпи гости, това беше последната училищна сценична изява на выпуск 2012, специалност български танци. Само след броени дни тези прекрасни млади хора ще поемат по своя самостоятелен, професионален и житейски път. И с таланта си, с ентусиазма си, с красотата си, с любовта си към изкуството ще направят нашия живот по-красив и ще представят прекрасното лице на България пред света. Да им пожелаем успех, сили, енергия. Нека аплодисментите, възторжените аплодисменти да представя главната причина да сме тук и сега. Хората, които са в основата на успехите и постиженията на нашите таланти. Творците на красотата, на която се радваме днес. Педагозите. Елена Безарова, Надежда Колева и Антония Василева. Всички тук в тази зала сте щастливци и имате шанса да видите последният 9-ти выпуск на големият български изпълнител, хореограф и педагог Никола Колев. Директор на Националното училище за танцово изкуство Анна Донева. Скъпи господин Колев и скъпи колега, за мен и преподавателския състав на Националното училище за танцово изкуство е чест да ви поздравя с дългогодишната успешна и плодотворна творческа дейност в Националното училище, на което вие сте един от символите. Артист. Артист, педагог, хореограф, ръководител на специалност български танци за периода 2002-2006 година. Това е само част от многобройните ви творчески дейности. За всяка една от тях може да се използва частицата май. В сферата на изкуството няма класация и точни методи, но безспорен факт е, че вие сте част от визитката на Националното училище за танцово изкуство и безспорен авторитет в българския танцов фолклор. Възпитаник на голямата българска хореографка Маргарита Дикова, изтъкнат изпълнител и хореографка на легендарния ансамбъл Филип Кутев. С вашия талант и солидарност вие сте сред най-уважаваните обичани
Националното училище за танцово изкуство. Националното училище за танцово изкуство вие сте създали редица хореографски шедьоври, обхващащи както художествена обработка на автентични танци, така и експерименти в съвременни форми. През вашата дългогодишна дейност и носител на множество награди и отличия, но най-голямата ви награда това са вашите ученици. Тези, на които сте посветили сърце и талант. Тези, които ще продължат благородното ви дело. С вашия принос за опазването и разпространяването на нашето народно творчество, за вдъхването на любов към магията на родните ритми у поколения млади хора, вие, господин Колев, сте част от неповторимата по своята самобитност българска култура, с която всички се гордеем. От името на преподавателския състав на Националното училище за танцово изкуство ви пожелавам крепко здраве, много сили и енергия за нови творчески върхове. Дойдоха ученици от първия випуск на господин Никола Колев. Добър вечер на всички. Благодарим за прекрасния концерт на колегите, вече изпълнители. И хореографското училище развива и така и не само двигателните способности. За това ще си позволя да прочита нещо. Благодаря за вниманието. За тези, които знаят, казвам, написано е от първите на първите. За тези, които не знаят, е озаглавено на учителя с любов. И ние някога отдавна, 64-ти набор, все деца избрани, дойдохме в София от цялата страна. Дойдохме плахи, някои срамежливи, далеч от майчината нежна топлина. В училище душите ни се сляха и ние заживяхме в едно, и весело ни беше на душата, захванати за нашето хоро. Имаше и противоречия, караници и сродни, но спомените ще останат нашите щастливо изживяните ни дни. 9-ти клас започнахме с Кая Иванова. Госпожо, благодарим ви и поклон. 10-ти клас хорото ни поведе Никола Колев и да отворим школа. Тогава млад, като сега, и готин, на държавния солист недостижим. Изправи се пред нас аз, Даня от Твърдица, Димитър Минков, Слави, Иван от Хасково и Божидар от Плевен, Трофим от Видин, Трайчо, Ради Белият и Росен и Жоро Драгалевица, пък който в държавния ансамбъл често отмени. Погледна ни, усмихна се и каза: „Хей, момчета, или завършвате с мен, или кой скача на трамвая, кой на влака и кой отдето е, и да си вървим." Тъй с много скъсани скърпини от по-изгнили голфови фланелки, на Жоро Якимов с музиката яка пребродихме с танци цялата страна. За да дойде ден, в който комисията изумена, начело с Димитър Димитров, балабрата, вечна му памет, обяви: „Ей, Българио, днес първият му клас излиза!" На Никола Колев. Век минал, лето 1983. Така започна с мъжките си класове в хореографското училище Никола Колев. Танцорът, учителят, хореографът и даскалът.
На всички нас бащата, настойника и после след всичко по устав приятеля. Защото след срещата с него годините губят значение. Благодарим ти!